Здравейте, приятели! В това видео ще направим един много интересен грим с моята сестра. Интересното на това видео, че ще ми направи един уникален грим, който аз не си правя всеки ден, не се гримирам и точно за това просто искам да опитам как ще седи този грим на лицето. И ако ви е интересно, продължавайте да гледате. Първата част от този грим ще бъде лицето, тъй като сестра ми има доста светла кожа. Мисля, че първо ще започнем с малко фон де тен. Размазвам го с пръсти, тъй като на мен ми е доста по-удобно с пръсти, отколкото с гъби или с някакви видове четки. Така. Съвсем леко добавихме фон де тен, след което пристъпваме към коректора. Ще нанесем малко светъл коректор под очите и ще просветлим някои части на лицето. Не знам как се чувствате. Не знам точно как да го пише. Нормално, както всеки път не гримираш. Контурираме малко само. След като нанесохме коректорите, е време да ги размажеме. Измазвам ги с една много малка къпичка, тъй като на мен е вече с тези коректори ми е доста по-удобно да ги размазвам. Огледнете малко нагоре. И сега ще сложим малко бял коректор на носилето, тъй като искахме да го контурирам. Изобщо не съм лесна към гримиране, но се мърдам и се не мога да стана много. Затворите тази уста, мадам. Ще нанесем и само вече към носилето малко бял коректор. И накрая вече ще размажем. След като превършихме с контурирането и използването на коректор, идва ред да запечатаме всичко това с малко пудра. След което идва ред и на, както казах, бронзиращите продукти, но преди това мисля, че трябва да направим една много важна стъпка, тъй като ще я забравям. И това именно са веждите. Взимаме една четка и ги сресваме. След като сме приключили с това, идва ред и малко на вече. Идва ред и на бронзиращи продукти. Ще
използвам малко бронзиращ продукт върху лицето. Това е другата ми част и това е хайлайтера. Всъщност от същата палитра, но накрая ще го използваме. Доколкото съм чула, всички момичета са поудели по това хайлайтер. Така. В момента пристъпваме към сенките. Тъй като аз не съм да кажа, голям почитател за основата на сенки, макар че тя върши също работа. Предпочитам понякога да сложа фондютен и също така се задържат сенките доста. Сега ще сложим, всъщност съм направя директно с пръста, ще нанеса, затвори очите. Фондютен. Така, сега да видим на тези очи какъв грим на очите ще нанесем и ще направим. Мисля, че... добре. Значи, първо ще започнем с един топъл кафяв подтон, като за основен цвят в целия препач. След което, нека да погледна, след което ще нанесем един доста изкарящ цвят и също е доста светъл цвят под веждата и в началото на окото, за да просветлим. След което, нека да погледна, стравим малко по-така синьо-зелено смесено цвят на очите и не знам какъв точно цвят да нанеса. Мисля, че се сещам за един. Тъй като тук всичките са пигментирани и с бляскави частици, няма нито един матов цвят в тази палитра. Смятам да нанеса вече... Всъщност ще нанесем още два цвята, ще нанесем още един цвят само в сгъвката на окото, след което ще нанесем един пигментиран цвят и ще завършим с очна линия, тънка. В момента ще взема начетка. И смятам да нанеса това лилаво, което е много хубав цвят, макар... Сега вече е време на да нанесем другите сенки. Ще нанесем едни много хубави лила. След което сме почти приключили с този грим. Ще нанесем малко очна линия и то не е от истинската очна линия, ще пресъздадем. И къде да нанесем на другото оченце и накрая ще завършим този грим. Сега да премахнем падналите частички купини нагоре. Така. Накрая с малко коректор, само да се намеря чипчетата.
ми. Сега накрая с леко коректорче ще направим така една рязка черта, тъй като сега едва рети научните ли затвори. Или нагоре. Не, всъщност гледай в мен. Мисля, че ще е хубаво да нанесем една спирала. Така, гледай надолу. Мисля, че да нанесем едно много хубаво неутрално червило. Не от най-неутралните, но самият цвет е много хубав и наистина много ми харесва. Мисля, че на нея ще седи много хубаво. И мисля, че вече грима е готов. Така изглежда и грима вече, който е завършен. Единственото, което сме направили, да, сложихме фондютен, контурирахме, нанесахме бронзиращи продукти, хайлайтър, сенки, подчертахме вежите, нанесохме спирала и малко червило и мисля, че този вид е много естествен. Надявам се на вас да ви е било интересно, защото на мен ми беше. И ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирайте за моя канал. Чао!